Здравейте, аз съм репортерът Цветко и тук се намирам с Лорер, един много известен и успешен български политик. И като първи най-важен въпрос да ви попитам, имате ли си гадже? Имам си съпруга от 20 години и 3 дечица с нея, гледани тук във Варна. Така че ако позволиш една препоръка към теб и към всички млади хора да си намерят любовта на живота и да се създадат с нея семейство, защото това е истината в живота. Естествено, много мъдър отговор. Браво за отговора от вас. Един ден ще водите България най-вероятно. Сега да ви попитам, имате ли някоя мечта, която не сте осъществил? Това, че сме в политиката, показва, че имаме мечти, които не сме осъществили, но искаме да ги осъществим. И една от тях е България да стане място, където млади хора като теб и като моите деца, изобщо децата на България да могат да живеят и да работят достойно. И да искат да се връщат в нея. Всички знаем, че поне 2 милиона българи не са тук. Дай Боже, наистина да създадем България, която да се чувстват добре дошли в нея. Да си бъде по-уютно. И за сега това са въпросите, друго не ми хрумва. Така че, чао хора! Живи и здрави и щастливи Благодаря. Всичко добро. Здравейте, аз съм репортерът Цветко и тук се намирам с Лорер, много известен български политик и много успешен. Така, имате ли си гадже като първи най-важен въпрос? Имам си съпруга от последните 20 години и 3 дечица с нея. Че хубаво. Тук гледани и расли във Варна. Така че не знам дали отговарям на въпроса, но според мен е много важно семейството. И искрено препоръчвам на всеки млад човек да си намери любовта в живота и да си го създаде.